Когато пристъпваме църковния праг, влизаме в храма и се присъединяваме към общественото богослужение, ние трябва да помним, че ставайки част от в този миг, ставайки част от Господа, трябва да помним най-вече това, че Господ е любов. Неговата благодат се предава на нас заради Неговата любов, а помежду ни, по време на църковното събрание, помежду ни се предава от нашата любов. Ако ние не се научим да обичаме, както себе си, както ближния, така и непознатия, така дори и далечния, а пък, както казва апостол, и врага си, ние затваряме пътя на Божията благодат. Тя представя да циркулира между нас. Ние не можем да я задържим в себе си. Само за нас. Защото това е абсурдно. Затова трябва да се научим да отваряме сърцата си. Да приемем в себе си чуждата болка, чуждото страдание и чуждия живот. Без да се страхуваме, че това ще ни ощети по някакъв начин. Защото така ние даваме излишъка си другиму, а това е и духовен опит за нас. Защото това, което в момента другият изпитва и на което ние не желаем да бъдем съпричастни, щадейки чувствата си, може да се случи и на нас. Затова нека се научим да се обичаме и нека да имаме благоизволение помежду си. Нека да отхвърляме нищия. Нека не презираме различния съкатия. Нека не пазиме в себе си омраза към по-силния, по-имотния, по-богатия и да разберем, че когато се намираме в храма, когато се намираме пред Светия Олтар, ние сме едно в Господа. Той е помежду ни. Той не прави разлика помежду ни. Така и ние не бива да я правим.